Вие с Бумтиви и днес ще започна една поредица на Don't Start Together радиосто с мене да са Покс. Мараба. Марава. И да, аз тук що си я тръпнах. Имаме Уилсън, нека да почнем. Ще се опитам да се развия колкото се мога повече и когато умра поредицата свършва. Ще се опитам да целим колкото се можем по-дълго да се направим най-развития лагер и да не можем да умрем. Но това е много трудна задача, която ние ще трябва да изпълним. То с не трябва, то с малко се отка. Сега да почваме. Нека да обираме цветя, пръчки, не трябва да се правим огън през вечерите, трябва да се сечем дърва. Още взето първия ден е най-важен. И тъй ви гледам, ще започва или зимата, или... Не, точно не знам кой ще започва, ама... Дели е много кратък, който е лош за нас. Тук намираме такъв бан, дето има флинт, трева и всичко. Какво се направим на брана? Направихме си брадва. Музиката. По-така игрива. Колко ни трябва? Трябва да сечем дърва. Чу ли са клипа? Какво? Чу ли са клипа, да го гледам? Не. О. Споко. Тук намерихме семена. Ох, храна ще ни трябва, ти ще взим. Да, сетих си. Отдавна не бих играл тази игра. Но сега ми стана ясно. Че умре. Трева. Моркови виждаме тук. Кой ще използваме? Само че... Защо ми се струва, че му на музиката? Напича направо. Е друго. Берем колкото се може повече неща. Още не е вечер, имаме за огън. Първата вече ще е перфектно. Получил всичко най-добре. Да ми получи храна. Намерахме боровинки. Перфе. Добре, става вечер. У нас това не ни бърка. Защото е вечерна, не нощ. Малко ще ти намаля микрофона на скайп. Окей, не проблем. Наред ми достатъчно, но съм да си внимам картата. Рейзъра иначе имат много силен звук, нали от... Да, то трябва да се сложи тако, скажи го, поп-филтър. Ти ли биш то? Да. Нещо там баси якия звук. Аз си го бях направил с чорапа, но не. Имаше ли разлика? Не знам, аз не съм се чула. Какво ще си направя? Никога нямаме толкова бързо. Само да видим. Да, най. Още малко ни трябва. Няма да бързам да се правим Гарленд. Отмери тук. Не трябва. Продължаваме да събираме клетчики трева. Манко намерихме тук. Ох, той нещо как ще ни чупи. Хора, преуспяхме. Намерих труп. Бате. Колко добре е това? Много. Не го чаках толкова добре.
Той ще го оставим, ще вземем той въже. Ще вземем този род. Ще изядем тези семена. Ох. Тъй сега ще си направим гирлянда. Така. Сложили сме го. Ние не сме. Ще го сложим. Сега не трябва толкова. Имам 200 санти. Ох, тук не знам, но няма спрям къща каквото да става тук, защото нема чувство, че ще дойде така наречения пастил на дърветата и ще Ник Банян статрак USP kill confirmed factory. Да, той не го 120 евро. Много му донейтват. Той е як. В смисъл, Пиче. заслужава си. Страшно качествено стрима всеки ден тече. Заслужава. Заслужава да кам да се абонираш за него. То Пък зато и в Twitch Хората, които имат пари, могат и да му донеят. Да. За да го мотивира да продължава. Те затова в Twitch искат, за да ти направят, нали, такъв бутон, за да се абонираш. Трябва да стримваш всеки ден. Защото да кажем, ако някой се абонира, абонамента е за един месец. И ти ако не стримваш то си един месец, то ще си пропилял парите. Да. И абонаментите ще стичат и трябва да се възползваш от него, че той да те забелязва в чата и всеки такива. Ех, тук колко много пъти ще... Не става да снимаш 5 пъти, да стримваш 5 пъти на... Добре. Правим си лънче. Пред нощта. Наберем флинта. Тия паци ще ме... Аман! Той е род, всяко да го правим, бебате. Знаеш ко? Той ще го изядем. Нищо не дай, лиш. Тъй, да си печем храната. Обаче на Ник Банян му е много висок пинга. Не знам защо. На всички клипове му е над 100. Храната ли свърша? Пайка, той ни подгони. Трябва малко да... Лодка. О, фай сектир, бе! Не. Шшш! Колко? Не зе. Не беше много. 11. Не, 10. Мисля. Да, точно. Но трябва да обикаляме огън, докато не стане ден и после тръгваме да бягаме надалеч. Много се набутахме тук. Трябва да се направим... Ах, мале, още един. Трябва да се направим, че държи. Чак само да го разпалим още веднъж. Така, добре, успях. Живи сме. Ало. Те. Става ден. Още малко, айде. Добре, перфектно. Добре, сега бягам надалеч. А, така, може да се направим кирка да билем злато, ви знаете ли тази работа? Той е много добре. А ще може той да го убием. О, колко лошо направих, че го ударих. Направо си нямате на пръст. Ох, какви сме късметли, че няма да дойдат сега другите да набият. Добре, сейфахме. Златото ни трябваше да видим той. Много храна нямаме, това е много лошо. Мисля, че намерих къде ще си направим къщата. Дами и господа, какво видях? Ферма? Да, ферма. Много фермички. Ох, това определено ме харесва. Ще можем да сечем дърва. Защото има шарк, ще можем да сесим дърва. Това ще е перфектно, защото ще си направим сега с машина. Който тук какво не иска, още дърва. Тъй, може да си направим един сайз машин. Тук. Кой ще ни дава да отключваме и да правим други неща. Много добре се установихме. Добре. Сега да берем фермите, че да могат да растат повече.
Като Супримник Бъня има 20. Смятай. 4 кила има 24 пъти, 3 кила има 83 пъти. Има хедшот аверейджа му е 31%, той е долу горе добре. Сега да видим как да си направим нещата. Аз искам за съндък да си направим. Много дърво ни трябва. С какво сме толкова спойни? Чайте да се засадим. Ти вече от колко време се? Да Не сечеш ли? знам, аз мисля 2 дена те да снима в играта. Да би се около 15-20 минути да снимем първи епизод. Що съм гледал клипове на Don't Starve в тамака, става интересно са налага ютубъра да спира епизода. В днес не са много големи ютубъри. Просто се опитаме да ви забавляваме. Това ни доставя удоволствие. Те тук намерихме дърва, кои да сечем. Добре, пак като се белязате, че не е много кратък и пак става вечер, но вечерта е дълга. Тъй, че си не е едно. Сигурно нощта да си остане така. Трябва да вземем семена да засадим. Аз да си трейдна ли акато и емката за АК Redline? Да. Ама внимай, какво ще къв Redline ще пробутат. Да бе. Може да ти дадат фют кадите за 3 евро. Могат да дадат Абе, фют аз кадите за... нали виждам какъв знаеш. кондишън. Да, ти ги знаеш. То тук си пише. Има фютки деца за по 3 евро, има фютки деца за по 10 евро, да кажем. Зависи кое ти дадат. Смисъл на кръстежи ми бяха дали най-хубавата, която можеш. Е, тук има са 64% износа на... с 40 кг, 64% износа. 2, 3, това за да се За този Redline ще му дам целия си инвентар, така казвам. даваш ли го? Няма как да ни приеме. Има АК Redline с 4 стикера на Face Clan. Има с 4 някакви яки стикера, дето е 83% запазен. 84% запазен. Дай си повечето 82. инвентара за него. Той не ще ти кръси инвентара за веки векове. Тъй сега, дай ми господин, ще оберем злато тук, защото не ми хареса те да се седи злато, дето може да ни потрябва всяка секунда. Има само 2 злато. Те ще берем още малко. Ще пин си кирката. Точно сега, ле. Още 2 мини ще оберем. Ще се върнем в лагера. Имаме шишарки, с които да разпълваме огъня. Мисля, че сме родени за тази нощ. Да вземем това семе. Няма да го ядеш. Охо, тама да посадим в градинките. Мисля, че бая хубаво стана. Знаеш, по-зала така, сега вземем малко моркови. Трева, че да може да расте наново. Не знам точно колко време трябва за да порасте една трева. Не си че е много 2-3 дена, сигурно. Трябва да се направим фарпит. Нима можем? Да, можем. Но много рано, но ще го направим. Няма да рискаме нищо. Така, да се запалим огънчето. Това нещо не трябваше да оставим такъв ъгъл. Че сякаш... Може да оставим едни капани за птици. Знаете ли та работа ви? Тук наблизо няма зайци, ама... Птици кацат. С какво да се взема? С 80% запазен с Face Clan? Или 83,90 с LGB Sports, те пак са червени. Сякаш фейсклана, бате, не знам, много ме радва фейсклана. Дали ще е запазен? Ако не е запазен, то убивам.
Не ми провери. Inspecting game. Добре. Влизаш му в инвентара на това. Така, дами и господа, правим сранца. Една лопата ще направим. И мисля, че сме бе добре. Може да се получат неща в часа си взим. Не, те ниче не трябва. Това, защо сме го оставили тук? Един бог знае. Те ще изчакаме да стане ден. И ще се Ще му дам приключим целия си епизода. инвентар, човек. Без USB. Значи, май. В същия епизод се очаква от нас да се направим Alchemy Engine, който ще ни трябва да се направим също Electrical додат за него. Трябват ни два. Трябва камъни да я къртим и да сечем. Не, то няма да ми го даде, бе. Ще засадим още дърва, да имаме. Не, няма ми го даде, човек. Няма. Не го иска. Ей, така. Така трябва да се про... Не, бе, то още никой няма ми го иска, аз нямам... Има някакъв якър до нас. И така, това ми се за този епизод. Надявам се да ви хареса. Ако така, можете да харесате, коментирате и се абонирате. Ние бяхме Знаеш какво Boom правите? TV. Да, с мен беше Сапукс. Ние бяхме Boom TV. И до следващия път.